Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден Син, Отче Святи и Праведни, и Те молиме да погледнеш милостиво към това наше събрание и да ни благословиш. Имаме нужда от Твоето благословение, от Твоята сила. Душе Святи, молиме Те да ръководиш това събрание, да ни ръководиш, да ни помагаш, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни изцеляваш в името Христово. Исусе Христе, Сине Божий, молиме за Твоята благодат, за молитва, за хваление, за говорене и за слушане. Господи, без Тебе нищо не можем да сториме. Молиме Те, ние сме едни недостойни, безполезни Твои слуги, но Те молиме Ти да действаш на това събрание, да ни насърчаваш, да ни изцеляваш, да ни държиш близко до себе си. Искаме по-близко и по-близко да се доближаваме до Теб, Господи, и всеки един от нас да има лични опитности, за да устоим в това трудно време. Помогни ни да бъдем верни, помогни ни, Господи, да не се занимаваме с празни, второстепени неща, но да държиме вярата, да държиме пълното и чисто Твое учение. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, Свята Тройце, поклон на Отца, Сина и Святия Дух, единосъщна Тройце. Амин. Амин. 217-та песен «Аз знам в кого съм повярвал». Защо Голгота своя на мене Бог е изявил? Защо с любов изпратил е Христа, мен грешник е освободил? Но бъдеще то ми, дали
нам падеш ли, па те ти кога покриват облаци, спомнеј всичко, што Господ ти е дарил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, што е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Тежка скръп ли твоята душа гнети, или земна грижа нявга те смути, милостите Божи спомняй си тогас, и ще го възхвалиш ти в онзи час. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, што е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Гледаш ли богатствата на тази земя, смислей за небесните съкровища, яка твоя нужда Господ ще снабди, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, што е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, с Божа сила побеждавай дух скръпта, паметта си милостите му пази, тай от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, што е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Чудесна е тая песен, но не забравяме да си спомняме за милостите, като особено, когато имаме проблеми, когато ни нападнат грижи, и забравяме за милостите, когато Господ ни е отговарял и сме се молили, и ни е предпазвал, и всеки един от нас може да стане и да изброи един куп милости, които сме получили от Бога, и царения, спасения, претърпяни, премеждия и така нататък. Спираме, че по-нарано да завършим. По две песни, тук не стигнах, четвърта. Четвърта. Четвърта, значи. И тъй, понеже ни остана обещание да влезе в неговата почивка, нека се боим да не би да се
открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Защото за нас се донесе едно благовестие, както и на тях. Но словото, което те чуха, не ги ползува. Понеже не се съедини чрез вяра в ония, които го чуха. Затова ние, повярвалите, влизаме в тая почистка, както рече Бог. Така се заклех в гнева си, че те няма да влязат в моята почивка. Ако и да са били съвършени делата му още при основаването на света, защото не иде си е говорил за самия ден така. И почина си Бог в седмия ден от всичките си дела. А пък на това място няма да влезат в моята почивка. И тъй, понеже остава да влезат някой в нея, а ония, на които от по-напред се благовести, не са влезли поради неверието си. Затова той пак определя един ден, днес. Като казва, толкова с време по-после, чрез Давида, както вече рекохме. Днес, ако чуете неговия глас, не закоравявайте сърцата си. Защото ако Исус Навин беше им дал почивка, Бог не би говорил след това за друг ден. Следователно, за Божието люди остава една съботна почивка. Защото он, който е влезъл в неговата почивка, той си е починал от своите дела, както и Бог от неговите си. Затова нека се постараем да влезем в тая почивка, за да не впадне некои в това да бъде същия пример на неверие. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. И няма създание, което да не е явно пред Бога, но всичко е голо и разкрито пред очите на този, на когото има да отговаряме. И тъй, като имаме велик първосвещеник Исуса Божия Син, който е преминал до най-високите небеса, нека държим това, което сме изповядали. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един, който е бил във всичко изкушаван като нас, но пак без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага благовременно. Амин. Във всяка глава апостол Павел предупреждава да внимаваме, да не отпаднеме, да не би да не влеземе в неговата почивка. И тук също, както и в предишните глави, защото има голяма опасност и ние виждаме около нас какво се случва. Много християни, новородени, кръстени, благославени, отпадат един след друг и се пронизват с много страдания. Така както и евреите, които отпаднаха, въпреки че точно и стриктно спазваха съботния ден. Въпреки това. И затова трябва да разбереме за тая почивка, че тук говори за една друга почивка. Да починеме от греховете си. Да починеме от греховете си и да бъдем освободени от греховете. Защото знаем и виждаме около нас какво става. Наркомани, пушачи, алкохолици, роби на различни грехове, на различни пристрастия. Дори сега напоследък виждам децата, които играят на тия таблети, те вече са зависими.
Те са зависни, те са робчета, тия са бъдещи роби. И не могат ни други играят игри на компютрите, не могат да се отърват. Аз съм ми казал пример с Валю. Може ли да поиграя? Поиграй. Той шофьор работеше, караше началника си там. Цяла нощ, вечерта, като се една, аз станах сутринта, той на кумен. Кво правим, бе? Еми още малко. Еми какво малко, нали, че караш днеска, шефа ти ще направиш катастрофа. На другия ден също. На третия ден, брат Петър, може да поигра. Играй. Ама не, ти си махнал игрите. Еми си ги махна, иначе... Какво значи това? Робство. Така и с греха. Който върши грех, роб е на греха. Това говори Господ Исус Христос. Разбира се, ние няма да разглеждаме сега, се връщаме за евреите, какво направиха, но знаете какво стана. И защо стана така? Защото техното служение, пазене на събота и други неща, и празници, и какво ли не, всичко това беше, не беше смесено с вярата в Бога, че те всичко това го правят, нали, за да изпълнат Божията заповед. Ето сега ми се обажда от Израел. Хилда, ние се молиме за брат. И тя казва, питаме, ти не ходиш ли на църква? Там в синагогата не ходите. Ходиме в синагогата. И това е само церемония. На този ден се яде това, на този ден се прави това, на този ден се прави онова. И не се говори, вика, върху Словото Божие, да ни, както е при вас, нали, да знаме какво да вярваме. Не се говори да вярваме това, да вярваме това, да вярваме това, а какво се прави. Но, за съжаление, има в много България специално, много хора, нали, срещам ги, роднини, близки, казват, това нас ни е запазило като нация. Спазването на традиции. Дори покойния царство му небесно президент Желев и той казваше, много са важни традиции и аз уважавам всички обичаи и традиции на православната църква. И като каза това, разни пастири и брат Павел, ако не се лъжа, почнаха да му подаряват библии. Му подаде той като ги взима и ги слага отдолу. И накрая човека излезна пред телевизията и каза, но аз не вярвам в никакъв Бог. И какво ще ни ползват традициите, ако не вярваме в Бог? Какво ги ползваше евреите 40 години в пустината, като пазваха, спазваха на този ден, това, на този ден, на онова и накрая Господ ги изтреби. Защо? Защото не вярват. Да не би и ние да станем такива, да пазиме някои работи, но по принцип да запомним, че това е съботата. Съботата е влизането в почивката, освобождаването от греха. И затова, макар че евреите продължават да си пазят съботата, и аз знам, че са ме чули, че съм говорил, че като бех в Израел, искаш, не искаш, трябва да пазиш събота, защото няма превозни средства, всичко почива. Какво ще правиш? Нито може да отидеш на работа, нито може да се качи на трамвай или на превоз, нищо, замира всичко. Излизат на поляните, ядат, пият, веселят се, както и да е. Но арабите пък почиват в петък. Същата история. В петък Египет замира. Всичко спира. Няма превозни средства, няма всичко, яде и пие. И това, дали да пазиме съботата, съботната почивка или да бъдем неделната почивка. Това, което казва апостола, един пази един ден, други пази друг ден, Господ приеме единия, това е истината, Господ приеме и други. А трети, за трети всички дни са еднакви. Защото и в съботата свещениците работят, и в неделя свещениците работят, нали, отиват там на работа, свещениците са на работа. Така че нарушаването на събота или неделя от страх, че така ще угодим на Бога, няма да му угодим. А и в събота и в неделя можем да правим добро. Затова пък сега има почивка и в събота, и в неделя. Та да може тия, които в неделя, в събота почиват, да си почиват свободно. Така е допуснал Господ, така е наредил, че уния пък в неделя, които искат да почиват, да почиват в неделя.
но дали почиват. И така всичко да бъде принесено с вяра, защото без вяра не може да угодиме на Бога. Каквото и да правим, каквито и неща да правим. Сега тук те не влезнаха в неговата почивка. Защо не влезнаха? Еми, защото не вярваха. Те не вярваха на това, което Мойсей им говореше. Ами, какво правиха? То Мойсей ни доведе тук да ни измори от глад. Нема какво да ядем, там имахме месо, имаше чесън, имаше не знам какво. Даде им Господ. Подпадат си искат месо. Каза им да събират по един гомор на човек манна. Те почнаха да събират по два гомора. И това вяра ли? Послушание ли? И тя се развали, плесена се там, какво черех пана и той почна да ги трепе Господ, като им казва, един ще събираш, не, два ще събираш. Толкова подпадици ще вземете, не, ние повече си натрупаме изутре да имаме. Да имаме изутре. И ние сме така, като не вярваме, като ни каже Господ, това правете. Ако не го правим от вяра, а го правим само заради обичая, няма да влезем в неговата почивка. Защото он, който влезе в неговата почивка, той си е починал вече от делата, както и Бог от неговите си дела и затова Православната църква говори почина. Еди кой си не е умрял, а е починал. Обаче тук не става въпрос за тия, дето са умрели и са починали, а за това, че сме си починали от греха. Запомнете го това. Знаете каква е тенденцията в света. Освободи се от всякакви задължения. И в света хората казват, о, не мога да я следвам тая Библия. Тя е толкова трудна. Какво е трудно на Библията? Да обичаш Бога с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките сили и ближния, както себе. Да не правиш на другия това, което не искаш на теб да правиш. Да правиш на другия това, което искаш на теб да правиш. И толкова ли е трудно? Толкова ли е трудно това? Но за някои хора е много трудно. И като спазваш това, изпълняваш царския закон, и изпълнява Словото Божие. Това се иска. Но хората си мислят, че трябва да правят някакви традиции, да изпълняват някакви обряди, нещо да се прави голямо, нещо да се дава да се прави на Бога. И повтарям ви този пример за един отшелник, който апостел, молил се, викал, правил по 100 поклона нощно време и накрая Господ му казал, в селото има две етърви, които са по-големи свети от тебе. И той отишъл в това село и казал, къде са тия жени, еди кои си? И ги пита жените, вие какво правите за Господ? И те казали нищо. И как така нищо? Ми нищо не правим. Ама вие не се ли кланяте на ден по 50 пъти? Не. Не палите ли свещи? Не, не палиме свещи. Еди, какво си не правите ли? Не. Е, какво правите? Еми ние сме едно такова семейство, почитаме и съвършено се покораваме на мъжете, никото кажем мъжа, ние изпълняваме точно. Възпитаваме си децата във вярата, да вярват в Бога, да се молят на Бога, да се надяват на Бога. Мъжете ни обичат и се трудат за семейството, а всички и мъжете ни, ние се покоряваме на свекъра и на свекърата. И каквото каже свекъра и свекърата, това е. И тук в нашия род и нашия дом има мир и спокойствие. И това Господ го оценява, че е по-големо от това 50 пъти да коленичиш днеска и да се покланяш или да се кръстиш или да палиш големи свещи или нещо друго. Да, изпълниш елементарните неща, които Господ иска от нас.
Обаче можем ли да го изпълним? Може ли всяка жена да казва всичко се покорявам на мъжа? Може ли всеки от нас да казва всичко се покорявах на баща и майка? Защото много срещу, често се срещам с хора, които са се карали, които са били бащите си и майките си и са закъсали и сега са болни и се чудат защо. Защото са нарушени тия заповеди. И така по-надолу автора продължава за Божието Слово, защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч остър и от двете страни пронизващ до разделение душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. Защо е така? Защото Господ Исус казва, думите, които ви говоря, са дух и живот. Това Божие Слово е дух и живот. Обаче аз пак ви казвам, макар че не са съгласни много хора с мене, че не всяко слово в Библията е Божие Слово. Не всяко слово. Трябва да знаем кое е Слово Божие, което е излезло от устата на Исус, от устата на пророците, записано от апостолите, което е излезнало от тех, от Святия Дух изговорен. Например, когато беше изцелен един слепо роден, фарисеите го извикаха и му казаха, кой те изцели? И той казва, един човек ми изцели, каза ми да отида да се умия и ето прогледа. Кой е този човек? Ами еди кой си? Въздай слава на Бога. Ние знаем, че този човек е голям грешник. Това Слово Божие ли? Исус грешник ли? Това го пише Библията. Въздай слава на Бога, ние знаем, че този Исус е голям грешник. Разбирате ли? Наистина Библията е наречена Слово Божие. Но има думи, които трябва да знаем. Да не би и ние да станем като тия, уж цитираме Слово Божие, да цитираме фарисеите. Защо? Ми ще ви кажа защо, защото аз съм срещал хора. Говорят, примерно, против православната църква или православните и аз им казвам. Значи, вие се молите, Господи, благодарим ти, че не сме като православните християни. И те ми отговарят. И наистина му благодарим. Какво е това? И наистина му благодарим. Същото се случва и православната църква. Говорят там против католици и протестанти, некои аз им казвам. Вие сигурно се молите, Господи, благодарим ти, че не сме като католиците и като протестантите. Ама наистина му благодарим. Какво е това? Квас фарисейски. Ще ни похвали ли Господ, като каже, благодарим ти, Господи, че не сме като ти или пък като е Той. И има други неща в Библията, които трябва да знаеме, за да не им подържаваме на тех, а да подържаваме на тих, които изповядват вяра. Защото без вяра не може да угодиме на Бога. Какво представлява Словото Божие? По-остро от всеки остър меч от двете страни. Пронизва до разделяне душата и духа. Доставите и мозъка и издирва помислите намеренията на сърцето. Душата от духа. И тук една жена каза, че дойде миналия път и два и каза, че душата е излезнала от нея и няма душа. Говори с един младеж, той говори същото. Не може да няма душа. Обаче Словото Божие разделя душата от духа. И тук кои са тия душевни човеци, за които апостол Павел казва, че не могат да разберат духовните неща. Дори да искат душевните човеци, не могат да разберат духовните неща. Защо? Защото те са плътски човеци. Те може да се пишат в регистъра, че са християни. Те може да са кръстени във вода.
Но ако не разбира духовните неща, те са плътски християни. Те ги интересува яденето, пиенето, удоволствията и затова църквите се пълнат с плътски християни, душевни християни, които не разбират духовните неща. И да им говориш и да му обясняват, те не могат да го разберат. Защото духовните неща духовно се разбират. И затова Божието Слово разсича и отделя духовното от душевното. Духовното от душевното, а душевното е плътско. Плътското е естеството. И колко пъти към коринтяните апостол Павел пише, не сте ли плътски? Цял живот се учите и до сега трябваше да станете учители. Защо сте плътски? Защо сте се разделили на Павлови, Аполосови, Кифови и не знам какви други? Защо? Да не би Павел да е умрял за вас или апостол Петър или Аполос? Защо? И когато ние се делиме, ние също ставаме плътски християни. И нападат сега Мартин Лютер за това, че е казал, църквата не е убила нито един християнин. И аз вярвам, че не е убил. Защото църквата не се стои от убийци. В църквата вътре има хора, които са убийци и те може да са убивали, но когато все сте се покаяли, Бог може да им прости греховете. Но ако са в църквата, дори да са владици, патриарси и папи, ако нареждат да се убие той или он, те не са в църквата. Те са убийци, те не са в църквата. Не може човек, който е в Христовото тяло, да бъде убиен. Защо? Ама защото Христос не е убиец. Защото не е убиец. И така, такива човеци, макар и да се наричат много духовни, щом вършат тия дела, те, Святия Дух ще ги изобличи чрез Словото Божие и ще каже, ето това е такъв, това е такъв, това е такъв. Също така и намеренията на хората. Какви намерения? Няма време да ви разказвам колко пъти са идвали при мене хора, които са били изпратени от Държавна сигурност. И Святия Дух ме е предупреждал. Духа, Святия Дух ме е предупреждал. Само за един ще ви кажа, той е покоен. Доведе го директора и каза, той е човек, трябва да го научиш каквото ти знаеш и той да знае каквото можеш и той да може. Добре, ако не го мързи, ще бъде, но ако го мързи, няма как да стане. И Святия Дух ми каза, този човек не е монтьор, той е капитан от контраразузнаването и са го изпратили тук лично заради тебе. Кажи му да се покае, защото извършил две убийства и ако не се покае, ще умре от инфаркт. По това време комунистическо да отида да му кажа. Страх ме беше, казва, но се въртях, въртя насам, натам и накрая отидах. Не го му казах. Вие не сте монтьор, нито сте дошли да се учите да ставате монтьор. Пратен сте, капитан сте от контрразузнаването. Но го питам преди това, случвало ли ви се да сънувате сън? Да. И много често моите сънища се изпълват. И аз също сънувах на сън, че Господ ми казва, че вие сте от контрразузнаването. И той казва, да. Така е. Обаче аз не вярвам във вашия Бог. На сънища вярвам, но в Бога не вярвам. И към така е, обаче той ми каза още нещо, че вие сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт. И тогава той каза, значи и другия е умрял. Повярва. И другия значи е умрял. Какво направи Святия Дух? Разкри го. Разкри какво има в него. И колко пъти такива случаи е имало. Идва един пророк, до вечера ще дойде при тебе, не му вярвай, не съм го пращал. Обаче аз бех на село и си казах, е, нека дойде да ме търси, там аз ще си отида утре. Отивам на другия ден, той пак дойде. Свали си шапката, застана мирно,
Вчера бех на дърва, за дърва в гората, един ангел застана пред колата и казва веднага, преги кравите и се прибирай, нема да береш дърва. Вземи и влака и отивай в младост, намери Петър Велев. Ама идвахме, вика, с нощи с брат Наско, обаче теб те нямаш. И аз го питам, е добре, ангела, защо не ти остави да си набереш дървата, па да дойш днеска? Аби вчера те е пратил, той не знае ли ангела, че мен има? Не знам, брат. Викам, не знаеш ти, а аз знам, викам. Защо знам? Защото Святия Дух разделя и разкрива намеренията на сърцата на хората. Викам, аз застани сега и си сложи ръката на сърцето, защото ще ти попитам нещо Божието име, ако излъжиш, ще направиш Бога лъже, ще панеш като Анана и Сапира тук и трябва да те погребавам. Ще те питам истината. Моля ти се, брат Петре, моля ти се, прости ми. Какво да ти прости? Абе, жените бе, жените там, сестрите от църквата викат, абе, дай да използваме твоята дарва, вика, ти имаш пророческа дарва, да го накараме това Петър Валев да се ожени за Снежана. А викам, имаш ли кълба, как се ожена за Снежана? Така ли става тая работа? Ето, обаче Святия Дух разкри го. И знаете колко такива пророчески семейства са се разбили от такива пророци? От такива пророци, аз помня, Енчо Тодоров му казаха да се ожени за едно момиче там. Пророци казаха, той после се развали този годеш, това момиче след това е изчезна, напусна църквата, после па за друга имаше откровение. И другата отиват вече годежари, баща и не е вярващ, дядо и пастир и вече ще ги годеват. Обаче баща е атеист, не вярващ. Казва, чакайте ме, какъв годеш правите без... Да ме питате мене бащата и аз да питам дъщеря си. Къде сте тръгнали с това годеш? Имаме откровение. Чакайте с това откровение. Христино, искаш ли да се ожени за този човек? Не. И вика, стана паника там, църква. Ма как? Ме не. Не искам. Но и тя ми го е разказвала. Не става с тия откровения, такива лъжи. И не само това. Какви ли не неща открива Господ? Да не говоря сега, защото до сутринта може да говорим и за това как открива Святия Дух. И това слово, което се дава, което е писаното, но то още продължават тия дарби. Ние вярваме, че дарбите си се дарби. Днеска Словото Божие, освен писаното, има и говорящо слово. И ние за това говорим, защото това слово също разобличава. Има хора, които не искат да четат Библията. Знаете ли защо? И като ги питам защо не ти харесва Библията, еми какво вика, тя пише против мен. Как да я чета, като тя пише против мен, вика? Еми пише, да. И много хора не я искат Библията да чуят за нея, защото тя ги изобличава. Почва да я четат и вика, о не, това не е за мен. Това не е за мен. А като ни изобличава, Господ ни води към покаяние, за да се спасим. И издирва помислите и дори намеренията на сърцето. И това слово не може да се поклати. Исус казва, земята и небето ще преминат, но Словото ми няма да премина. Това Евангелие ще остане. Защо е така? Защото това Евангелие се намира на небето. То не може да бъде унищожено. Защото имало е през средните векове, се говорили Библии, трупали се камари от Библии и изгориха ли го? Не мога да го изгоря. В Съветския съюз са унищожавали Библии, да не кажа колко Библии. Разговарах с едни пастери от Беларус. Хванат ли в някой човек Библия да минава за Сибир? За това, че има Библия. Масово се горели Библии.
Библия може да има само свещеник или пастир. Друг не може да има в Съветския съюз. Изгореха ли? Не може. Защо? Защото не се връзва Божието Слово. Божието Слово не може да се връзе. Не може. И то е записано и се намира на небесата и говори от небесата. И ще говори. Това Слово не може да бъде унищожено. Но то е всичко друго ще загине, но Словото ми ще остане, казва Господ Исус. И в това Слово има дух и живот. И ония, в които го вярват, са опитали, че в това Слово има дух и живот. Защото няма създание, каквото и да е то, което да не е явно и ясно пред Бога. И нищо не може да бъде скрито. Но всичко е голо и разкрито пред очите на Бога. На когото има, пред когото има да отговаряме. И тъй, като имаме велик първосвещеник Исуса, Божия Син, който е преминал по най-високите небеса, нека държим това, което сме изповядали. И тук обяснява апостола, че не е като некоешните първосвещеници, първосвещеника трябваше да влезе един път в годината, да първо за себе си да бъде очистен, после да се моли за очистване. А всеки ден, денем и нощем, ние имаме такъв първосвещеник, който предстои в тронната зала и ходатайства за нас и ние трябва да пристъпваме с вяра, че Той е там, че Той ни слуша и ние като се молиме, получаваме отговори и не един и два отговора всеки един от нас е получил. И когато сме в изкушение и в изпитание, също да не забравяме, да не се паникосваме, но да знаем, че там имаме първосвещеник, който ходатайства за нас. Когато имаме изпитание, когато имаме болни сме или нещо друго. Да имаме тая дързост, но има едно условие, казва апостол Йоан. Ако пазим себе си чисти от греха, имаме дързост пред Бога. Но ако живеем в грях, съвестта ни бори и ние нямаме тая дързост. Макар че колкото и да сме грешни, редното е никога при никакви обстоятелства да не се страхуваме и да не се срамуваме да заизвикаме към Бог. В каквото и състояние. Но когато вършиме грехове, то умишлени грехове, Сатанас има власт над нас и ни изобличава. Къде си тръгнал? Къде се молиш ти? Къде отиваш? И човека се почва съвестта му да се бори и вярата му се разсипа като пясък. А той какво трябва да направи това, дето е съгрешил? Да изповяда греха си и да се моли Бог да му прости греха. Защото има обещание. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. А не трябва да казваме, когато ни изобличава лукавия, ти направи един какво си. Да, направи го. Направи го. Но кръвта на сина му ме очиства от този грах и викаш, Господи, направи го, прости ми този грах. И Господ прощава. И тогава Лукай трябва да бяга. Но тук ни приканва да пристъпваме към този престол. Да пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да придобиеме милост и да намерим благодат, която да ни помага благовременно или своевременно, когато имаме нужда от тая благодат. Да не се страхуваме, защото Господ знае, че сме съгрешили, но ако вършиме смъртни грехове, може да изведем и шамарите му, защото тогава той се обхожда като баща с синове и дъщери. И кой баща не е наказвал сина си и дъщеря си, когато грешат. Така и Господ, ние
Блажени сме, ако ни наказва, когато грешим, лошо е, ако ние вършим безобразие, вършиме грехове и не биваме наказани. Апостол каза, че тогава сме незаконно родени синове. Не сме истински чада на Бог. А когато биваме изобличавани и наказвани, това означава, че Бог се обхожда с нас като с синове. Да не се измачваме, да не се тормозиме, ако биваме. Напротив, трябва да благодарим и за изобличенията, и за наказанията. Сега има такива учители, които казват, Бог никога не е наказал, Бог не наказва, греха не наказва. До некъде това е правно, право, обаче вижте тук какво говори за евреите, които не влезнаха към Негото. И спомете ги в пустина. Помете ги, кой ги помете? Ми Бог ги помете. И още в Изход и в Второзаконие и в Левит говори, че благославя, много милостив, много жалостив, но не оставя без наказание. Ония, които грешат пред Него, не ги оставя без наказа. Така че на много места Библията пише, че Бог наказва. Но когато става въпрос за греха, като ни наказва, тогава трябва да знаем, че не Исус ни наказва, а понеже лукавия взима власт от греха и от закона, и ако сме под закон, законът наказва. Това прави закон. Закона не спасява. Закона не облагородява. Това запомнете го, защото има така цела, нали, тия брате, адвентисти казват, че се усъвършенстват, като пазят закона. Закона не облагородява хората. Закона наказва. Това му е работа. Това му е работа. Закона, който е, примерно в България, нали, има някакъв закон. Който краде, хващат го и го наказват или го вкарват в затвора. Какво означава да бъдем свободни от закон? Който наруши правилника за движението по пътищата, получава глоба. Обаче не е така в България. Защо? Защото едва ли има шофьор, който да не е нарушил закона за движението по пътищата. И ми се обажда един брат от Германия и казва, отивам в Германия, почнах работа, качество на колата, тук пише 60 км, ти го карам си 100, както в България. Оп! Прехаме полицайите, вие тук нарушихте закона. Карате с 20 км повече. Е да, ама тук 60 км е много малко, не знам какво. Аз бързам. Е, щом бързате, удариха ми, вика, една глоба от 200 евро. И от тогава гледам колкото пише, толкова кара. Какво направи закона? Ми наказа го. Това прави закон. Той наказа. А какво значи свободен от закона? Не нарушаваш закона, караш си колкото е дадено, 40, 50, 60, тогава си свободен. Никакъв закон няма да те намери и да те стигне. Ама за да караш така, трябва да бъдеш освободен от желанието да бъдеш пръв, да бъдеш, нали, да изпреварваш, да не, нали, да, от това идва много, много от паденията на и катастрофите, нали, то, аз да съм по-напред, аз да съм първ. Какво е това? Гордост. Гордост, вместо да се смириме и да бъдем кротки и внимателни. Може би, този пример не е толкова сполучлив с закона, но ние, като не нарушаваме, другия пример е по, съм ви го казвал, с цигарите, с алкохола. Ако пише в една сграда, тук не се пуши, това закон за мен не се отнася. Защо? Защото ви пуши. Това е за пушачите. Разбирате ли, че законът е даден за закононарушителите. За тях се отнася, за тези, които не нарушават закона. А как да го изпълним? Като обичаме ближния си, като обичаме Бога. Така се изпълнява.
ако обичам ближния си, не мога да посегна да убия тоя, който го обичам. Не мога да открадна от него, ако го обичам. Ако не го обичам, знаете, че има тук пред нас, идват някои хора и казват, питам ги, краднал ли си? И ми да, от баща ми, викам, а то от баща и майка не е кражба, то си взимаме. Кражба е. Ама то от ТГЗ-то не е кражба, там си взимаме. Кражба е. От завода не е кражба, ама кражба е. Кражба е. И така, нека да имаме това дръзновение, да престъпваме с дързост и да не се плашеме и да не ни плашат човеци, нямаш право да се молиш, нямаш право. Кой ти каза, че нямам право? Знаете ли колко хора на мене ми се обаждали? Нямаш право да се молиш за болни. Какъв си ти, бе? Викам грешник. Е, кой ти даде право, бе? Ами Бог. Какъв Бог, бе? Не ти е дал Господ. Абе Господ ми даде право, бе. Каза, моли се за болни. Край. Ще се молиме сега за един списък. Тук нема дрехи, нема една така по-добра вест. Вчера ми се обадиха. Ние се молиме за една сестра Васка от Бургас, болна от рак. Беше много отчаяна, кожа и кости. И така, брат Наско се обади, вика, много отчаян. Ние се молихме тук няколко пъти. Тая сестра Васка се е подобрила и сега казва, че за две седмици или четири-пет-три седмици е започнала да надава в килограмите, е надала 3-4 килограма. Молиме се за Мариан от Ахелой. Той е от 8 или 10 години, не съм сигурен, е бил парализиран, една сутрин става и не може да стане. Лежи труп. 8 години или 10, не съм сигурен. Карали са го по други държави. В Москва са му присаждали полови клетки. Никво по-добре. И миналата година не помна къде бехме с брат Димчо, в Плевен ли бехме? Понесе лъжа в Плевен. Плевен или в Ловеч. Вече от Ловеч. И то свърши службата там към 2 часа или 3 оттам. Той ми се обадил под телефона да се молиме за него. Велико Търново беше, отидахме там, молихме се, но страхотно помазание имаше. Този човек си изпада греховете и казва, няма грех, който да не съм вършил в живота си. Това съм правил, това, имах много пари, но никъде не се чувствах комфортно. Никъде! Когато повярвах, макар че съм труп, сега се чувствам комфортно. Почнахме да се молиме, Бог го посети с голяма сила и на другата сутрин той се е завъртял там и е седнал. Лятото го посетихме, това беше, не знам, септември или август ли. И размърдаха се му и пръстите на краката. И обаче от лежането, от залежаването са получили рани, които ние се молихме тук, нали, тия раните за здравеят. Вчера се обадиха, че от известно време, една сутрин той, както си е лежал, се е завъртял и започна сега да се върти ту наляво и надясно, да спи по гръб наляво, надясно и раните са завехнали и заздравяват. И моли да се молиме и за колената му и краката му да заякнат и да бъде напълно здрав. Той човек да прослави името Божие. Разбира се, не е наша славата, нито
делатни, но ние сме задължени за такива хора да се молиме. А славата е на Бога, Господ, да се прослави. Аз вярвам, че Той ще стане и Божий служител, като свидетелства за това и царение. Брати и сестри, много моля, помогнете ми. Помолете се за Георги, Бог да му даде мир, радост, здраве и смело. Виолета, Бог да се да я направи християнка. Митко, Бог да го откаже от цигарите и да го направи християнин. Но Митко трябва да иска да се откаже. Ами да се изправиме. Дали, братка? Брат Йордан, сестра Васка, съпруга, да? Е с висока температура и така. И двамата. Е трудно. Основно той. Той повече. Основно той, да. И му е трудно, той и без това има, нали, малко. Да, малко. Така и още по... Добре. Да се помолим за България, защото всички са подали оставка и... И има безвластни. Безвластни. Да, и кметове, и всички. А, няма всички, кметове, да. Които управляваш на партия. Ама те е много, пускат и разни слухове и ние си не може... Вижте какво, Господ ще си промисли. Какво да се молим? Да искаме, какво да искаме? Господи, мир в България, дай. Милост към сиромаси. А? Прави се с милост към сиромасите, право да бъде. Брат Христови, ти викаш, Господи, милост към сиромасите, дай добро време, от два дена почна да стяга времето. Ти каза, че не трябва да е много топ. Не, жестоки студове да изпочва. Е, не жестоки студове, не. Е, такива, които се ядат. Да внимаваме, кой искаме да се. Оставаме нещата, Бог е в контрол. Бог дига царе, Бог сваля царе и това не има какво да се очудваме, има да се сменяват много царе, много, колко са се сменили, има още да се сменяват и управници, и президенти, но Исус е един. Той е господар на Вселената, той е господар на това, сега той е американец, гледах там новините, господарът на света, това е лъжа, това е лъжа, господарът на света е Господ, той може да е господар на Америка, ама господар на мен и на Панчо не е господар, Господ не е на мен е господар. Нали, на мене са ми казвали там на времето от държавна сигурност. Еди, кой ще ти бъде пастир, той ще ти е началник, той ще ти е господар. А, нема да стане, вика. Това изобщо не си въобразява, че ще стане. Защото моя пастир и началник и господар е Бог. Така че да извинявам, той е американец, ама да не се изфърля много, че е господар на света, защото ще го духне Господ и ще види колко е. Ама има такива лакеи, дето така обича. Е, те лакеите, тия, които му се подмазват, да. Те господари на света. Добре, да се молим. Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност да пристъпваме с дързост към престола на благодата. Вярваме, Господи, че от тронната зала сега Твоя поглед е към нашето малко събрание и ни казваш, не бой се, мало стадо, Отец ми благоволи да ви даде царство. И ние вярваме в това обещание, че ако опазим вярата до край, ще наследим това небесно царство. А тия земни царства са временни тук, но ние Ти си ни допуснал да живееме на тая земя, за да може да кажем и на други човеци да те потърсят, за да намерят спасение и вечен живот. Ние те молиме да благословиш нашите роднини по плът. Скърбим, когато нашите роднини са далече от теб и не искат да повярват.
но ние не можем нищо да направим. Всички видения, откровения, всички обстоятелства са в Твоите ръце. И ние те молим да ги привлечеш към себе си, Господи, и да ги направиш не само родини по плът, но и брати и сестри по дух. Молим те, Господи, чрез Святия Дух и чрез Божието Слово, дадено на пророци, дадено на хора с дарби, да разкриват, да изобличаваш всички хитрости, всички капани на дявола в живота на хората. Благослови страната ни, опази България от вътрешни междуособици, от вътрешна борба и от безправие и без царство и беззаконие. Вразуми ги, Господи, да не се сърдят един на друг, но да се стегнат и министри, и кметове, всички да си дойдат на място и си гледат работа. Ние те молиме, Господи, за този човек Георги, да дадеш мир и радост и здраве и смелост в сърцето му. Милост за Виолета, помогни, Господи, да те намери и да стане християнка, а също и Митко, Господи, да му помогнеш, ако той желая да се откаже от цигарите и да стане Твое чадо. Молиме Те за Натка от Ловеч, Господи, развързи от демоничните нападения. Милост за сестра Красимира, очисти дома и от това, което беше открито за нейния дом. Молиме Те за Анелия, помогни, Господи, да започне да пие и вода. Молиме Те за Слави и за Руми. Господи, смили се за този човек. Ето, това е голямо чудо. Ти го изцери от левкемия, но сега има проблеми и с очите. И лекарите му предлагат химиотерапия, а друг лекар го предупреждава, че тая химиотерапия може да увреди очите му и белия му дроб. И той не знае какво да прави. Моля те, Господи, тия доктори, които увреждат човеците с тия химиотерапии заради гнусни печалби, за да вземат парите от касата. Ние те молиме такива, доктори ги изобличавай, Господи, ги разкривай, които увреждат здравето на хората. Ние те молиме за брат Слави, Господи, и цари очите му, без химиотерапия, и цари очите му да вижда нормално, Господи. Молиме Те също и за съпругата му, която е в чужбина. Тя има нужда, Господи, сега тяхната фирма е фалирала, помогни да си намери друга работа. Моля Те, Господи, смени се за това вярващо семейство, смени се за Добринка, Господи. Благодариме Ти, че тя се обадила на сестра ми. Има промяна в нея. Молиме Те за Сандра. Спаси душата и цари тялото на това момиче. Милост за Мариан, Господи. Благодариме Ти за подобрението, за това, че раните завехват, но Те молиме, докосни колената му, Господи. Докосни глезените му, Господи, да проходи и да се прослави името Ти. Ние Ти благодарим за това големо подобрение. Той е бил скован, само ръцете му се движили. Сега се върти и става по-добре. Ето, обръща се и в леглото. Ние Те молиме, изцери краката му, да се прослави името. Молиме Те за Жорко на сестра. Здравка, настинали има някакъв проблем. Тя много се оплашила, че има налепи по гърлото и езика, но лекарите могат да помогнат. Помогни му и Ти, Господи, да намери правилното решение и правилното лечение. Молиме Те за Петя, Господи, смели се за тая душичка, молиме Те да я докоснеш. Молиме Те, Господи, всички видения, всички сънища са Твои. Говори на сън в нощно видение, докосни, когато тя спи до коляното и до окото. Мощен си и силен си да я цариш, Господи, и да прослави името Ти. Смилни се за Петя, Господи, мило за тая душичка.
Милост за светелина освободи от страха. Молиме те за брат Йордан Господи и за стра Васка. Помилвай ги настинали се, особено те молиме за брат Йордан. Укрепи здравето и силите му. Милост дай Господи на твоя дом. Милост за Елия, Господи, изцери щитовидната жлеза, изцери и хранопровода, съвършено изцерени. Милост, Господи, за Радослав, освободи го от алкохола. Милост за Емил, Господи, връзен и развържи го, освободи го, Господи, изцери гръбначния стоп, изцери кръста му. Милост за Йордан, изцери краката и говора му. Молиме ти за светла, Господи, и цари белия ти дров. Моля ти за Румяна, Михаил и Тодор, Господи, помилвай ги. Молиме ти за Ивелина, рак на бедрото, Господи, стопи раковите образование. Милост за Захари, Господи, и цари тялото му и спаси душата му. Молиме ти за Ваня, Господи, освободи ставите и коляното и от болките. Молиме те за Георги от Етрополе, Господи, изцери го и освободи го от депресията. Милост за брат Цветан, Господи, изцери лицевия нерв, да видим, че той е освободен да може да си говори и да се храни. Милост за Тошо, Господи, да бъде освободен и изцерен след тая операция. Благослови, молиме те, и Снежана. Молиме те за Яни, Господи, молиме те за пълно развързване и освобождаване на този младеж, 28 годишен от Бургас. Развържи го, освободи го и пусни го на свобода. Освободи го тия атаки на лукавите сили. Смили се за Яни и дай пълна победа и царение да се слави името ти. Но молиме те, Господи, изобличи майката да побърза и да изкорени и да изфърли това Дан Браун от къщата си, защото разбира ли не разбира, той носи проклятие и на деца и на внуци. Господи, смили се на Иван и на Пепа от Германия. Благодариме ти, че има подобрение, но те молим за пълно изцеление от страха. Изцери и нейният баща Йордан. Помилвай го и благослови го. Милост за Елена от Пещера, Господи, щитовидната жлеза, но има и разсейки и в болница, и смили се за тая душичка. Изцери челото на Йосиф и освободи го от тая течност в главата му. Милост за Ваня от Добрич. Милост за Добринка, 14 годишното момиче, освободи от този дух на лакомия. Ето, Теменушка свидетелства, че за едно ядене изяжда по един хляб. 14 годишно дете. Господи, смили се и за брат Пламен. Изцери го и освободи го от всяка атака на лукавия. Молиме те за сестра Здравка, за чедата и за внуците и за правнуците и особено за нейния син Петър, Господи, развържи го от наркотиците, алкохола и цигарите и освободи го от тия приятели фалшиви. Отделни го от тия приятели, Господи, и спаси душата му. Милост за Страянка, болни бъбрици, помилвай я и смили се за нея. Милост за Кирил, освободи го от хазарта. Милост за Дейвид, племенника на Поли. Господи, изцери го и помилвай го и освободи го от болките и страданите. Милост за сестра Марта и Николай. Освободи я от гнева, от негодованието, преди малко се обади. Господи, милост за сестра Йонка. Боже, смили се за нея и предупреди я да не направи фатална грешка в живота си, но да помисли с това решение. Изцери Ваня, изцери Даниела, Господи, от
и атаки на противника. Мъдрост дай на Красимир, помилвай и Димитър, го освободи от атеизма. И дай на Димчо мир и спокойствие от неговите колеги, да не се претоварва с толкова работа, защото няма кой после да му признае от претоварване и преработване. Мило за това момче, внука на Страгинка, Господи, освободи го да бъде съвършенно свободен и мирен и спокоен. Смили се за дома на Стра Розалия, Господи, смили се на твоя нещастна фамилия. Тя е измъчена, твоя дом е измъчен от твоя демон, който мъчи Кристина. Освободи, молиме те, тая душичка, откри причината за това, защо и как тя е попаднала в лапите на лукави и в веригите на дявола. Молиме те сега, мили, от човек на човек. Посети всеки един от нас, Господи, и те молиме, каквито болки, страдания, болешки има по тялото ни, освободи ни. Изцери ни. Изцери духовете ни. Изцери душите ни. Изцери и телата ни, Господи. Помогни ни, Господи, да търсим и да разбираме духовните неща. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови домовете ни, благослови роднините ни. Отново Те молиме за България, Господи. Разуми ги тия наши управници да промислят, да не лъмтат за пари и за слава, но да помислят за сиромашията, както брат Христо предложи. И тогава Ти ще ги благословиш и ще ги надариш, защото предупреждаваше чрез пророците, че Израел ще бъде наказан. Защото не се грижат за сираци, не се грижат за вдовици, не се грижат за сиромаси. Съдиите съдат за подкупи, пророците пророкуват лъжи, свещениците замазват греха с кал. Управниците показват нечестиви похоти. И ето, казва пророка, денят определен от Господа наближава. Господи, ние те молиме да се смириш и да вразумиш тия управници наши, да погледнат и на сираци, на вдовици и на сиромаси, за да дойде Твоята милост и към тях, и към домовете. Господи, помилвай страната ни, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури и урагани. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и Отче Святи и Праведни, като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите дълги. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородни, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истин, роден, не сътворен, един от същен състояние и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек.
Радна за нас, преклонния била, и страна, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Света, Господа, живот Богашия, който от Отца изхожда, и комуто се покланяме, и прославиме на рамо с Тай Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво откровение, за очите на този човек, с който химиотерапия искат да му правят. Виждам една такава стълба, брат Петър. Стълба, дървена, малко височка. Може би е двойна събрана, но виждам стълба, дървена. Много неща е стълба. Стълба, вярна стълба. Да му предаде Господ своята вяра. Друго. И още да имам за този младеж, който там майка трябва да се покае. Да, Ян. Виждам едни дънки, като по-светли от моите, като на брат Панчо. Дънки само така. Панталон дънки. Обаче вътре в тях нищо няма. Като че и нещо. Тъмнинари ходи. Е, сега преди малко беше при мен и казах. Една жълта петолочка германна, към наясно ли си тази петолочка? А, не, няма представа. Жълта петолочка и това е Иштарва и към Иштарва и богината на майорка. За Анелия виждам безцветно, празно, стъклено шише. Не е много голям, но е прав. А, да може да избие още вода си го вече. За Мариан. Виждам така една братва дигната нагоре. Може би нещо трябва да отсече от живота. Абе, трябва да отсече някои работи. Да, една книга трябваше да изхвърли толива, изхвърли да ще видим това. За Петя. Ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. И след това ми се дава Псалом 91. Много насърчителен. 90. За Яни, атаки. Един таралеж така се отваря, вдига се с муцунката, така му се вижда. А таралежа е да изми. Така че може да... За този човек от Германия, Иван ли се казваше, не знам как, за страха, дето има страх, любовта изпъжда всеки страх. Така е, но... За Пламен, един младеж, вероятно, когато е бил на млади години, така изглежда, прилича на него, дига штанга. Но не е с големи тежести, с малки тежести. Нещо да не ви да се е изкочил там с тия штанги. Така, за младеж, за Розалия. Значи копае във влажна рохкава земя. Просто земята е влажна, набута такава е и тя копае. Там, за да може да навела се и копае. За мъжа и да повярва. А чо? И не си ходи с по-лому, как ви кажа? Тази с повечето само.
Имате 90. Друг има ли? Оценката на... На 70. Ами да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата на Господ Иисус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Господ с нас.